Първо да се обърна към силите на реда, които охраняват нашия митинг днеска. Уважаеми полицаи и техните началници, толкова много сте тука. Съоръжени с тежко оборудване, с щитове, шлемове. Не се притеснявайте, не се безпокойте. Ние от Атака никога не сме правили безредици. Ние никога не сме създавали ексцесии. Излишно е вашето присъствие тука. Не се безпокойте. Идете пред парламента, където днеска има закани за ексцесии, за атака на парламента, за влизане в парламента. Там ви е мястото. Ние не бием полицаи. За разлика от тези, които цяла зима, цяло лято, цяла есен биха полицаи, но никой не вземе мерки против тях. Никой не образува наказателно производство срещу тези, които посегнаха на вас и на вашите колеги. Така че спокойно, нищо страшно няма да се случи. Да, верно е, някои се безпокоят. Безпокоят си, защото тук ние сме пред истинския център на властта в България. Защото истинският център на властта в България не е там долу в Народното събрание, в Министерски съвет или в президентство. Той е тук на това място, в тази сграда. Откъдето, където се взимат решенията за всичко важно. Където се инженират партии, където се подават послания, откъдето се диктуват закони, оставки, защото миналият министър-председател, спомнете си, предния ден три пъти каза, аз няма да подам оставка, но след 4 часа тук в тази сграда през нощта цяла България го знае, на следващия ден той подаде оставка, защото му казаха, стига, един мандат ти е достатъчен и си върви. Достатъчно е това, което направи за нас. Благодарим ти и си иди с мир. На другия ден той подаде оставка. Така че може би затова са тези засилени мерки за сигурност тук. Безпокойство е хванало тук колониалните рупори, колониалните слуги и те в момента загрижени изпращат толкова много от вас. Но крайна сметка те нещата в историята се повтарят. Те са същите. Малко по-надолу на 1-2 км от тук имаше, има едно посолство, където преди 25 години също стоеше и то беше центъра на властта. Там беше генерал-губернатора. Оттам се дърпаха конците, оттам се командваше България. Оттам се даваха властовите послания и нарежданията. И синовете и те същите, които казваха ало, Москва, слушаме и ходиха там и биха чело, същите в момента управляват. Ето това е нещото в историята, което се повтаря. Същото е със силата, с която някога се командваше нашата земя България и тук се насаждаха не български интереси и не български действия. По същия начин силово се прави същото и днеска. И тази проява на сила, на диктат, тя е почнала отдавна. По отношение на сегашния голям брат и господар, това е станало от 43-44 година. За първи път и те са започнали с бомби над град София и над българските градове. Сега нещата не са по-различни. Нещата са само по-перфидни. И тогава